от теб, за да видим какво се случва в Велико Търновско. Повишено търсене на ваксини срещу коклюш отчитат фармацевтите и същевременно изчерпване на наличните количества и по складовете и в аптеките. Дали се намира Велико Търново в такава ситуация? Мартин Георгиев сега ще ни даде малко повече подробности. Здравей! Здравей, настъпва някаква истерия в търсене на хора, които може би не са били вакцинирани или са пропуснали в имунизационния си календар да се вакцинират, защото знаете, има и определени периоди през годините и се започва едно търсене през глава, през крака. Яна Озунова е наш събеседник, магистър фармацевт. Първо, ваксини за коклюш имате ли тук, в тази аптека? В тази аптека не нямаме и към момента по складовете няма наличност на никакви бройки. А колко често на ден ви питат има ли ваксина за коклюш? Да, имаме такива запитвания. Да съм честна, поне 10 човека запитват. Какъв тип хора? Искам да кажа, че до вчера, до обяд, имаше по складовете известни количества и ние успяхме да осигурим на някои пациенти. Но вчера, след 1 часа, вече нямаше количества по складовете. Какво правите? Те под какъв начин се изписват? Идват хора с препоръка от рези или бременни жени или просто сами си решават? Да, искам тук да кажа няколко неща. Първо, това е заболяване, което е известен причинителя, известно е как се лекува. Не трябва да изпадаме в истерия и трябва да се съветваме с личните си лекари. Ваксините също са по лекарско предписание след консултация с лекар. При нас, ако дойдат пациенти, аз на своя глава няма как да му препоръчам. Винаги казвам, трябва да се консултирахте ли се, имате ли препоръка за ревакцинация, даже си за така своя информация се свързах и с определени лични лекари, които да ми дадат по-голяма информация за имунизациите на определени години се през определен период се пред чакай, извинявам се, но защото много информация. През определен период трябва да се ревакцинират пациентите, така че всичко се извършва под лекарско наблюдение, но за съжаление към момента ние в аптеките не може да осигурим на пациентите тази ваксина. Играйте го буфер, тъй като дойдете и кажат може ли ваксина и вие трябва да питате ама защо, ама кой, ама кой ви каза, ама защо ви каза и ако има да поръчаме, да запишем. Ами, към момента очакваме нови доставки. Наистина, да. От министъра на здравеопазването стана ясно, че се очакват 2000 ваксини. Но аптеките са над 3000 в страната. По една ваксина да я броим за аптека, пак не стигат. Казаха, че има 650 налични към този момент, но пак както и да ги въртим, изчисляваме. Ами, те не знам как изчислиха, че са налични, след като вчера вече ние няма как да поръчаме, т.е. те са изчерпани вече по складовете. Наличностите са в определени обекти. Разпределението на тези ваксини няма да е ясно на какъв принцип ще бъде, дано тук да така да има някаква воля от страна да държавата наистина нуждаещи се да получат тези продукти. Това ще да ви питам. Да. Държавна политика ли трябва да се оформи един списък през личните лекари, да се види кои са бременните жени, както чухме от предишното преко предаване, че само бремени е по-наложително, с предписание, с определено от личния лекар, за да не се стига до тази истерия? Така, аз така като фармацевт така разсъждавам. Да има някаква логика при закупуването на тези ваксини. За най-нуждаещите, който наистина трябва да получи реимунизация, а не някой, който е решил, той има достатъчно силна имунна защита, нали, в определена възраст и това лекарът трябва да го прецени. Добре. И какво сега правите? Опитахте да направите някаква доставка, поръчка? Да, имахме вчера 3 пациенти след обяд, които по препоръка на лични лекари бяха решили да си закупят тази ваксина, но в 5 часа, когато направих поръчка към склада, към 3-те склада, с които работя в момента, беше отказано. Има ли яснота? Питате ли кога ще бъде доставена, как ще бъде доставена? Ами казват колегите от складовете, че чакват в края на седмицата, но ние докато не видим количествата, нищо не може да кажем на пациентите. Това е лошо, че нямаме точна информация. Точно час. Съхранението на тази ваксина обаче, какво е? Това не е просто да си закупите някаква каква да е, а предполагам при определено условие се пази. Това са термолабилни продукти, трябва да се съхраняват в хладилник. Точно така. И който си ги закупи, трябва да си ги държи в хладилник. Ние при отпускането на тези продукти винаги съобщаваме на пациентите какъв е режима на съхранение, за да има смисъл след това поставянето. Добре. Няма ваксини за коклюш, но истерия се усеща. Да, но да завършим оптимистично. Знае се лечението на болестта, при най-малки съмнения, да се обърнат към личните лекари, те ще им дадат достатъчно добри насоки за лечение.
ваксината не се слага при хора, които са вече заболели. Това също е важно. Да, това също е важно, да. Яна Озунова, магистър фармацевт, за това, което се оформя като някакъв вид истерия и повишено запитване, хайде да кажем, и търсене на ваксини срещу коклюш. Благодарим ти за тази информация. Мартин Георгиев от Велико Търново за актуалните данни по отношение на наличността на ваксините срещу коклюш в аптеките. Продължаваме да следим и тази тема в новините. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите теми.